На една скала преди малко пише, че има час и 15 минути до хижа Рай. Значи, това е просто ужасно. Голям наклон. Само погледни. Значи това тук трябва да се изкачи всичкото. Сега сигурно ти просто някак да имаш представа, нали? Човек не може да има представа как се качва това. Но само ще покажа това тия снежни маси, които се пускат надолу. Какво става с тях? Примерно това парче. Пускам го сега надолу леко става. Ага, пусна го. Добре, че го пуснах. Опа! Аре, тръгни, бе. Мама му гадна. Пак не става. Нямам късмет. Снега започна да се топи и вече не е толкова рохкав. Спотиха ми се очилата много уж. И лавинна опасност тук в този район не че има, ама виж такива дребни частни случаи от спускане на сняг. Не е много хубаво, ама че имах на трести. Така, сега е около 3 часа. Колкото и са тут към, предполагам, че до 5 часа ще мога да се кача. Да е по светло поне до 6-6:30 е светло. Абе, ще се оправя, аз съм тъпил по рида, Че влезе пот по очите и направо стана ужасно. Много се потя. Вчера с шапка и ръкавици, днеска без шапка и без ръкавици, няма никакъв вятър. Обясних ти как се потя. Помниш? Така. Това е. Няма сделка, продължаваме нататък.